Припомняме, че инцидента стана миналия петък след късо съединение в електрическата инсталация на втория етаж. Пожарникарите действаха изключително бързо, изключително професионално, значи успяха много бързо да се справят с пожара, защото ако не бяха те, може би нямаше къде и да учим. След това, на другия ден, с работниците от поддръжката, изключихме тока, огледахме за пораженията, след това с госпожа Николаева се чухме няколко пъти, обсъдихме, че понеделник ще извикаме всички колеги на помощ. А ти всички се отпуска. Изгоряло е напълно хранилище и пораженията са в двете съседни на хранилището класни стаи. Целият втори етаж плюс двете класни стаи и хранилището са за пълен ремонт. Нямаме щети така сравнително големи от към материална база и техника. Ще бъдат направена така профилактика на всички компютри, които са били на етажа, и мултимедийни устройства. Освен служителите в училището, на призива на ръководството за помощ откликват и много родители и бивши възпитаници, които разчистват след пожара и измиват опушените стени в помещенията и коридорите. Условията са нечовешки, в които работихме. В училището се развиваше, може би, вътре над 45 градусова температура, но всички рамо до рамо заедно постигнахме и непостижимото за толкова кратко време. Предстои ремонт на засегнатите от пожара помещения. Подмяна на ел-инсталация, Wi-Fi мрежата, камерите в коридора и в засегнатите класни стаи, пълен ремонт на коридорите на втория етаж, двете стаи и хранилището, което включва изтъргване на изгорялата мазилка, грундиране, шпакловане и боядисване. По установищата на различните вещи лица, които трябваше да направят оценка на кабелите, Wi-Fi инсталацията, вътрешния ремонт, стъклата, които и целите стъклопакети, които трябва да бъдат сменени, сумата е между 60 и 70 хиляди на първоначална оценка. Средствата са осигурени, голяма част от средствата на нашето училище. Силно се надявам застрахователната компания да поеме щетите, тъй като училището е застраховано, и с помощ от родители, надявам се и от община, ако има тази възможност, разбира се, ще поемем всички щети и ще възстановим училището. На есен училището ще посрещне близо 500 деца за първия учебен ден.